Известно е, че преди около 66 милиона години на полуостров Юкатан е паднал метеорит с диаметър около 10-15 км. Учени са открили доказателства за това какво точно може да е унищожило динозаврите. Вие сте отново със Светниме, а в днешното видео ще разберем как и защо в миналото вместо дъжд е заваляло стъкло. Причината за масовото изчезване на динозаврите настъпило през късната креда и ранния палеолит остава една от най-големите научни мистерии. Някои хипотези се опитват да го обяснят, но нито една от тях досега не е имала необходимата обосновка. Наскоро обаче в Северна Дакота учените откриват нещо уникално, така нареченото от тях поле на смъртта. Пълно с каменелости на животни и риби, датиращи от същия период, което може да даде отговор не само на въпроса какво е причинило изчезването, но и как точно се е случило то. През 2013 година палеонтологът Робърт Де Палма открива гробище на вкаменелости на място на разкопки във формацията Хел Крик. Там той открива вкаменени останки от риби, подредени една върху друга, както и изгорели столове на дървета, мъртви бозайници, насекоми, кости на мозазаври, морски микроорганизми, морски главоноги и частични останки от трицераптопс. Това може да значи, че това натрупване на мъртви същества в една област с голяма вероятност е резултат от сблъсък с астероид, който убива и динозаврите. Според основната хипотеза, прахът от експлозията намалява прозрачността на атмосферата в продължение на много дълги години, което предизвиква глобално охлаждане на планетата, което пък от своя страна води до изчезването на не само динозаврите, но и на 75% от всички животински видове. Откриването на вкаменелости във формацията Хел Крик помага на учените да възстановят събитията веднага след падането на астероида. И в двата слоя са открити вкаменелости, има и голямо количество иридии, като само в най-низкия слой има тектити. Следователно, каменелостите са се образували в резултат на две различни събития. Първо, поради удара гигантски вълни се издигат във водите навътре в морето. Тогава от небето започва да пада и стъклен дъжд от тектити. Малки топчета гореща скала с диаметър от около 5 мм, които запалват голяма част от растителността на сушата. Надигащо се море се превръща в 10 метрова стена. Когато стига до устието на реката, вливайки се в нея, безброй сладководни риби се изсипват на брега, където са бомбардирани от стъклен дъжд в продължение на почти половин час. Второто събитие включва още една масивна вълна, която наводнява крайбрежието и зарива риби, динозаври и други видове под тектити и пясък. В допълнение, малки сфери от стъклен дъжд са открити в хрилете на повечето от половината от всички риби, а фосилните отлагания са покрити с глина с висока концентрация на иридии. Метал, който рядко се среща на Земята, но е в изобилие в астероидите. Хипотезата на учените се уповава основно на голямото количество иридии, намерено в района, което е пръстови отпечатък на астероид или комета. Доказателства за това обаче постоянно се натрупват. Никой не е разчитал, че ще се натъкнат на смъртно легло с подобни размери. Интересно е скоростта, с която са падали горещите тектити. Между 200 и 300 км в час. Как бихте се почувствали, ако нещо подобно ви удря хиляди пъти в секунда? Според учените, при тази скорост на стъкления дъжд би убил всичко по пътя си, както вероятно е направил с безброй животни и динозаврите. Това може да е началото на нова ера за исторически открития за динозаврите. Никое друго фосилно място в света няма такова изобилие от останки от периода, когато не само динозаврите, но и повечето животински видове в света са спрели да съществуват. Споделете ми в коментарите каква е вашата гледна точка по тази хипотеза. Сега ще ви излязат още подобни материали от нас, разгледайте ги, имат доста интересни. Преди да го направите обаче, не забравяйте да харесате, споделите и коментирате видеото. Ако съдържанието ви допада, защо пък да не се абонирате? Предстоят още доста интересни теми. Аз ви казвам чао и до следващото видео.